Да я знам дали може. Може ли? Може ли? Тая. Може ли да каже нещо? О, колко с него върви. Човек, аз ще направя нов стрим акаунт. За какво? Ти може да се влезе с стария, Мгм. Шитно? Защото може да влезе с стария. Аз не съм стегал Steam, обаче мога да си вляза. Колетка ми. Да, много те дрънчат. Чек. Значи казваш, другото момиче може да каже нещо. Сигурно е малко. И тя казва, какво в микрофона ми ще беше развали, пък тя се оказа, че е на 25. Аз пак. На 25 да играя тази населена игра ли? Аз. Всичко ми е изключено и пак ме забива. Всичко ти е изключено и пак ти забива, брат. Брат. Значи кой видях? Видях една. Няма да те, защото е смотана тази песен. И хората Не, бе. 100% съм сигурен, че не искат да я чуват. О, мишката ми е толкова бърза, че направо мамата си жега. Пирам съобщение за... така. Една Ана дива. Почем. Брат, видях една R&B дива. Викам, аре бе мила. Ама не, аз не съм знака. О. Това може да е само коментар клипче, а не геймплей, защото в момента си миткаме като най-големите бароци. Най-големите газари. И да, както казах. И тя после трябва да ми каже как да пикселизирам с камтасата, или пък просто ще ми има скайпа отгоре в описанието. Отгоре в описанието. Че ама какво казах? Отгоре в описанието. Точно така. Точно тъй. Точно тъй. Същото. Мок нещо. Вълчик, представяш си някой да направи игра, която всичко е кръгчета. О, че тъпо. О, ще бъде отвратително. На армати. Какво правиш? Стой, Боже. Стима ли правиш? Правиш стима? Ми. Чакай. О, че ми е върви зле съм. Само ти казвам толкова зле не ми е вървяло никога. Не ги усетя. Чакай. Между другото, ако ще кажа какво съм навърши, ще паднеш. Какво? Ще го напиша налично. Не само аз ще падна и целия YouTube. Не разбираш този истина. Това клипче в момента. Но като се снима, ти е бедна фантастиката, какво ще става? Сега ще се окачаш в YouTube, има. Да, и то в общия канал. Това не е добре. Не е добре. Това да не е добре. Се приема. F3. О, 7 приема. Ой, човек. Значи, отваря съобщение от Steam и ми пише: кафе, ще ви помогне да отслабиш без усилия 14 кг за един месец. Аз съм папа. Давай, пи кафе. Ама аз не искам да оставам 14 кг, защото ще съм слаба. Достатъчно си слаба и той никой не го чу. Да, доста слабо ми върви сега Майнкрафта. Не знам що, преди днеска ми вървиш доста по-добре. Защото може би снимаш, извинявай. Да, може, ама това ще е по-скоро. Шимитка ми може даже да е забързано. Да се радвам по сусити. За тъпоти и после трябва да си скрия старт менюто отгоре лентата. Защо? Защото не мога да се наместя шиваната към таса да я направя на такова. Да я направя точно да е по екрана. Създаване на акаунт, създаване на нов акаунт. Съгласявам се, нов акаунта. Пишем паролата, че е силна, ама не им вярвам. By the way, тя е Варна. Какво? Кой бе? Тази дете е в момента в разговори и не говори. И май чува. Аз чух леко аз. Да, и аз така. Но в момента съм си отворил скайпа всички хора да видят най-слабото примигване там на говоренето. Всички ще го чуят, всички ще го видят. Да, и по-точно това е само миткане. Миткаме и с смотаният Майнкрафт. Да, това ми е личния екран и може би скоро време ще има на мултитефт автоклипчета. Много ясно, че да. Много ясно, че да. Много ясно. Хора да знаете, аз като снимам на Minecraft, ще ми върви с 300 FPS заради това вярваме компютър. Може би скоро време ще има и на Sleeping Dogs от моя страна, ако ми върви добре. Или пак от мене.
От твоя страна в никакъв случай, защото няма да се изтеглиш. А ще си изтеглиш нещо по-силно за по-силен компютър. Си изтеглиш И пък Watch Dogs. може Си изтеглиш Watch Dogs. и клипове дали къде има. Да, може и на Watch Dogs, не знам също ще го видим. Я се сподели екрана, да видим, да покажем на хората нещо. Не искам да ми видя тази адреса. Мини го, ари, минавай по-бързо. Май се регистрирах в... Стима. Да. Вижте го. Аре, покажи. Искам хората да видят колко място имаш. И колко ти е компютъра. Искам да пуснеш някой URL да покажем с колко фрейма и върви. Сега не знам, защото съм споделила екран за 3 толкова фрейма. Сега дисконект, например... Айтос. Знаеш за кой говоря? Заби. Да, не да го показваш много, моля се. Моля се. Ще го изрежа. Това е толкова красиво. Това е колко фрейма са 109? Все пак съм споделила екран, като съм споделила екран много натоварва компютъра. Между другото, днеска беше споделила екран. И ти нещо направи пред очите ми и върви с 200 фрейма. 200 фрейма, обаче сега снимаш. Колко снимам? Това на моя компютър, не на твоя. Знам. Ето 167 фрейма на тук. И може скоро време да има Quakecraft с мене. С тебе, но бизи на тебе ти лайкът на едно. Няма да го снимам, аз ти. Аз снимах в... Кой сервер беше? Снимах то лиджите ми вървеше ултра добре. Ти са привет на Windows 8. Все пак. Но Windows 8 бях тогава, като го направих. Добре, няма нужда вече да споделяш екрана. Искам да се правя да стане добре. Добре, не искам хората да го видят. Чакай. Това е кандидатура за... Директиви. Да. Чакай. Кобуеб. Нали знаеш, че можеш просто да отидеш до него и да му стракнеш един скрол. Вау. Опа. Виски, грешна болна. Аз ти казах, че е грешна. Ти сега ли видя, че е розова? Не ли? Цял стак. Право ще стигне и някой говори от другата страна. Това котенце. Да, може да продължи да говори. Да, чува са някакви удари на чаши в земята. Алкохолици. Филм. Направо ти казвам, те са алкохолици, направо ти бедна фантастиката. Сега влерта направо целия Майнкрафт ми е умрял, Върви ми на умрял. Целия Майнкрафт. Не. На тебе не, твоя компютър. Покажи характеристиката, Ако покажа характеристиката, ще покажа целият компютър, всичко това ти така се казва и те лесно са пълни. Те ще наистина продят. Аз пък. Няма толкова гении, че да те разбият компютъра. Красота. Чакай. Моята марка. Кандидатура за Дюрекс. Добре, да. Вау. Гений, сега може да спре споделен. Чакай. Кандидатура за... И в момента сигурно и чата вижда. Чата вижда и в момента 100% съм сигурен, че... Да кажи нещо това, коци. Не хочеш. Ето и дето в момента уж говори. Ето, в момента както виждаш има. Вау! Не разбираш ли? Суперско е. Да, супер. Чакай. Само да му удариш един лайк. Не дей да четете коментарите. Не коментарите, description, вътре няма да има. Ще го кача във Facebook. Добре, качи го. 100% съм сигурен, че това клипче няма да има description. Ще има само моя скайп, нейния скайп и това е. Моя скайп няма да го има. Добре. Моя скайп няма да го има, Моя скайп няма да го има, но моя ще го има и ще има каналите. Обичайното описание. И няма да има да споделят на всички. Holy shit. Пак трябва да си вземам всичките описания, разбираш. Защото новия ми текст документ за мен. Аз не ги пазя. И аз така, чисто на нов компютър, аз съм нов Windows. Ето го е, next текст документ. Го имаме. Хубаво. Знаеш ли, намерих скина на Помбарино. Помбарино? Да, намерих. Между другото, хора, ако не деца за Помбарино, той е много готин, снима на английски, правя уроци на български. Просто много готини уроци, направо да се разкъсват. Направо да разкъсват и дирекса. Точните преводи. Превежда направо точните. Чак точните. Точните. И да, аз просто споделянето, не знам за Лизи. Спрей го споделянето, аз нямам какво да споделя. Разбираш, сега трябва да миткам, трябва да правим. Сега даже ще си отворя Facebook страницата, хората да гледат. Цъкай малко мъта. Не се цъкай, мързима, пък и няма скоро да снимаме. Тогава ще цъка малко джития, ако мислите да ми дам аз. Хубаво, ти цъкай, ние ще тук си приказваме, аз ще отворя фейса. Покажи на хората как се казваш, що за фамилия имаш. За кой ще им показвам, ти няма да ме намерят, никой няма да ме търси.
Аз ще цъкам дитя, в следващия плакът иде. Така е, дитя, който ти пука, аз трябва да се въвеждам всичките неща. Да, там е имейла. Аз ще да запомним. Чуй, как се хванеш и май може да хакнат. Аз пак, той не е моя. Първо на първо. Четвъртия профил. Между другото, хора... Пука ми за този профил, пука ми изобщо за Фейсбука, разбираш. Ще го отворя само за да има нещо, което са гледа в клипа. Значи ние само сме си миткаме, ще приказваме така. Виж, има клипове на GTA. Не знам, в момента се чува нещо странно. И аз това го чувам. Нямата GTA-то, извинявай. Знам. Детко глас, че е много тъничко. Хора, ще има проекция на GTA, обещавам. Какво ще има, какво? Проекция на GTA. Поредица. О, ще превърташ ли? Не. Добре, Фейсбук го затварям. Бати трифта! Кой играеш? Как се снима? Как се снима? Не може да снима. Застави ме, ако май не мърдам. Можеш и не знам какво се случва по този скайп. Дано тази, дето и потенцията да каже нещо. Да, сама, аз сега ще измисля някакъв тъмнел за този клип. Някой смотан тъмнел. Разцъкваме се. Между другото, скоро време трябва да се направим PayPal. PayPal трябва да се направим скоро време. Ти ще направиш, защото аз съм малко. Да. Много си мънички. Трябва ми нещо с трипъл скинове. 3 скина. От тебе ли е това? Не, от тази. От котката. От мен идват шумовете от колайдората. Не, знам за тебе. Сега да се изфукаш. Да, изфукай се, айде. Навъка е край на комп. Характеристики в описанието. Защо ма стрелят с узове? Бати тапанарки, бати нук. С узовете стрелят, С узовете стрелят. Кога узото стреля? Оля, като пъсна масни тапанарки. Не е ли узи? Нещо 3 скина ми трябват. Скапано 3 скиново нещо. Да, с хора сега мисля. Тъмнел и не знам какво да се приказвам. Аз съм видях, да напиш нещо, ама... Дали ако сега напиша нещо, мътата ти заби? Не, аз играя GTA, не мъта. Същото. Не. Ама считва ли, че играеш или... Не считва, аз не съм ламер. Веном читва, моля се. Какво, Веном? Не, то че само на добиш стрел и само читаше за малко. Не, читваше в собствения канал. Не, аз не съм Веном. Се си Веном, паче не си мой фен. Ти не си ми фен на мен. Зато съм се абонирал за тебе, нали? Сега ще отворя Ти си YouTube. фен на мен. Нет, ты это. Не пишешь скайп. Опять такой почитал, просто скачал шмал. Не искаш. Знам. Каква е дървет? CJ Fast. Едърфаст. Какво каза тук що? CJ Fast. Insane Grenade Mode. Да. Чакай. Нищо не чух тук що. От някакво удряне на клавиатура от другата страна. Аре, моля се, по-река, а? Какво кена? Не знам на кой. Even burn the naked mushroom. Да спиш то. Защо да баба ти? Пистол. Баба си е... From Dad's I'm a Minecraft. Welcome. Не, честно ти слово, пистол. Аз бях с ръка. Сори, майна. Скоро време, ако си изтеглим фрапс, може да има и на мултитефал. Аз ще си мълча, ти виж лайкът на английски. Може, ама може и да не, защото мултитефалто му е за слаба. Сега се малко... Този клип ще е само миткане, плочи скука и затова ще го разбера, ако не са такова. Профил не. Сега водата е. Добави профил. Готово. Поздрави, ще имам профил. Even burn the naked mushroom. Вау! Как нам передам се да бъдете, значи? Те пари бе. Аз съм отбърди. Добре, дай му. Ама как? Пет тъпи. Аз няма да имам парички. Добре бе, айде. Само помогна. И аз ти да имам парички. Мен трябва да че някакви малки лапенца на по 5 години говорят на скайпа. И, това беше профил. В YouTube. G+. Тъпа работа.
I've even burnt the naked mushroom. Да. Може би от една страна ще има клипчета на Watch Dogs. Или дано да има клипчета на Watch Dogs. От нейна страна, имам предвид от нейна страна. За умната страна, дето момента играе Grand Theft Auto San Andreas. Може би на Grand Theft Auto 4. Може би на Grand Theft Андреас. Ма, фотката не е зле. Ама нож. Кой имаш? Нож. Какво? Нож. Кой ти нещо? Нож, бе. Нож. Добре. Спъдница. Килата мотка се вижда. Ох. Стана помярче. Не съм гледал собственото си клипче на Йо Клауси. Пак трябва да се инсталирам Quest Viewer. Това е аудиосърфа. В момента може би няма да се чуя звук. Това е някакво малко лапенце. Отвратително малко лапенце. Така. Сам не съм си гледал клипчето на Shotgun. Кантасията. Да, не помниш ли, че качих някакъв клипче тук измислено? Да, тук има повече фрейм дроп, отколкото изобщо и компютъра си. Ще има в описанието да се гледате. Тук си помогим всички неща. Фейсбук страницата си, моля, гледайте, разглеждайте там. Опитваме се да качваме вселено, обаче не сме влизали по-годам. Не пак особено много ма мързи. Мене питаш ли, ма? Аз само коментирам клипчета за коментиране, направо не ми се мисли. Аз нямам клипчета за конвертиране, защото не съм снимал. Все пак днеска си оправих кантасията, тъпата. Тъпата, разбира. Че са също те курви. Аз пак кажи го на глас. Да го беше казала малко така с заобиколки или нещо, да? Така малко. Чак, че ти ма пият. В кой пиксел сервер ли си играла? Така. Аре, кажи, бе. Аре, бе, Райдър, бе, кажи нещо, брат. Брат. Малко инфо и за този наш така прочут, не много прочут канал. Не видях колко абоната. По-прочут от Майнкрафта? Майнкрафта е за друга работа. Имаме английски канал. Да, имаме английски канал. Нямаме клипи в него. Защото не сме ламерчета. Защото сме ламерчета на английски. Да. Постоянно не говори на български, каза думи на български. Сори майна, като знам, че ти си от България на начин. Ако беше като, например, кой си? Пример да беше. Скайте с Майнкрафт? Майнкрафт? Да, ще аз опитам. Хей, събъка, той те би била. Моля ви се, гледайте ми клипчетата. И моите, и нейните, и общите. Да, в момента всичкото меню е отворено. Ето. Виж мусака, защото може би ядах мусака. Да, кажи го на всички разбираш, не? Здравейте, хора. Ящи мусака, тя полезна. Ящи тази мусака. Изяви тая мусака. Знаете, леличката научила, ама леличката там... Знаеш какво ще направиш? Кирилички, бе, кирилички. Да знам, бе. В момента ударих едно червено бутонче с слушалка надолу. Не знам какво правиш то. Yes, indeed. Ще си сложа мустачки. Аз пък. Yeah, I may use it a lot, like really. И в клипа пък ще сложа мустачки. И в клипа ще сложа мустачки. Трябва някой път да направим някой влогче в Омеглит. Да, двамата да повторим. Ама като ми още малко време, че да ми се поросви малко лицето, че съм много така... Много така, нали? Много така. This is Salma. Yes, that's like sounds of offensive words in Bulgarian language, as you know in my previous videos, which I totally not swear at, but I'm gonna show you the good side of our language, and that's like some of the words we usually say, use, whatever in our everyday life. Камък, стол, трева, пясък. Райдър пушка. Such a beautiful language, isn't it? Oh, and I forgot стекло, картина, легло. Yes, Bulgarian amazing language. I really love my language and I hope you guys really do. Браво, не са напушат очи, ако стана без белето буре. Аз пак. Не знам колко време стана този клип. Половин час, майко. Дай това бе за клипа, да се съберем някъде да свършим клипа, разбирайте.
Мисля, че го там някъде. Там някъде, на екипа на Помбарino. Субтитрите. Добре, хора. И може би това ще е за този смотан клип. Ще го конвертирам в един час сигурно или повече. Така, да, чао! Се видим Чао. в следващите 20-30 хиляди епизода. Еми, нещо от тебе. Чао. Чао.